Обърканост около и в мен. Истини ли, по-скоро измислици, крещят в тишината на нощта? Намерени мислите, по-скоро изгубени, от съзнание погълнато в мъгла, на тъжни истини, на непреживени мигове, младостта, докато дойде и замина, а мъдростта е малко, ум не стига, кога и как толкова години се изтърколиха. Блесна слънце и стана ден, в зениците просветна бяло, за кога да плачат или да следят, отмина не живота веселото лято. Но спи градът потънал в себе си, а хората в него вече пият кафе. Толкова е странно, дори объркано, защото цялото съществуване на света отвън пречупен в мен. 7 февруари 2016 година. Галина Петрова Данкова.